Здравейте, приключенци! Отново сме заедно и това ни прави изключително щастливи. Защото изправени пред различни предизвикателства, успяваме вече 9 години да съхраним идеята за национално движение "Обичам България". Изминалата година беше изпълнена за нас с много пътешествия и приключения. Надяваме се и вие да сте имали възможност да посетите, макар и малка част от безкрайно красивите кътчета на България. Благодарим ви, че сте с нас и национално движение "Обичам България". А сега е време да видим кои ще са участниците, които ще спечелят тази годишната томбола. Участниците в тази томбола са 33. Ето и имената им. Наградите, които дават издателството, са 2 утешителни от по 200 лева и една голяма от 1000 лева. Време е да пожелаем късмет на всички участници и да сгънем листчетата с техните имена. И така. Това тук са сгънатите листчета с имената на всичките 33 участници. Сега ще изтеглим първата поощрителна награда. И наградата от 200 лева отива при Силвия и Иво Зашеви от град София. Честито, Силвия и Иво! Супер! Добре, това беше първата поощрителна награда. Сега следва да разберем при кого отива и втората поощрителна награда. Така, това ще бъде... Едно ли ще ли държа? Едно. Така. Това ще бъде Светлана Цекова от София! Отново от столицата имаме участник, който печели. Честито, Светлана! И напрежението расте, защото е реди за голямата награда. При кого ще отиде тя? Остават 31 участника и една голяма награда от 1000 лева, която издателство Българи ще даде на... Мартин Петров, пак от София! Честито! Честито, Мартин! Издателството ще се свърже с вас, за да ви каже как ще си получите своите награди. Това беше всичко. Пожелаваме ви една прекрасна година, изпълнена с още повече пътешествия и красиви, величествени гледки. Довиждане и до нови срещи! Чао! Чао!